Така, сега много накратко ще ви разкажем какво е нашата бизнес академия и съответно да видим дали вие може да се препознаете в нея и дали смятате, че ще бъде полезна за вас. Първо, какво цели академията? Първото и най-основното нещо, което според нас е важно, е създаване на мотивираща среда за учениците, която да ги отдалечи от наркотици, алкохол, хазарт и други вредни за развитието им фактори. Тъй като всички знаем, че ние като хора, и то по-конкретно вие на тази възраст, се влияете страшно много от хората, които са около вас и от тяхното мнение. Затова ние искаме да създадем една нова среда с хора като вас, които са мотивирани, които имат амбицията да създадат някакъв бизнес и това да е мястото, от което те да черпят своите контакти, да черпят информацията, да черпят опита си. Милена, за втората точка. Това, което искаме да направим с академията, е всъщност да поставим именно младежите в реална работна среда, която да им позволи да придобият абсолютно пълна представа в това какво представлява професията предприемач изобщо и какви са първите стъпки, които трябва да предприемем, какво трябва да научим, за да бъдем предприемачи. Точно така. Другото нещо също, което е много важно, е да промотираме колаборативния модел на работа. Нали, това нещо, вие сте виждали, че го пише на Народното събрание. Лошо е, че хората, които са в него, много не работят по този начин, но пък ние искаме да го правим, защото това наистина е така. Съединението прави силата. Ние с Митко, нашата фирма беше сравнително мъничка, имахме малко клиенти, когато ние двамата с него започнахме да работим заедно и клиентите идваха първо при нас за бизнес план, после ги изпращаме при него те да правят сайтове и да правят рекламен маркетинг и си обединихме ресурсите. Нашите бизнеси и двата скалираха много по-бързо, отколкото ако бяхме останали сами и се чудихме кой какво може да направи. Сега дори, за да дам пример на това нещо, двете ни фирми имат един агент по продажби, който обработва запитванията и на двете фирми. Защото ние реално нямаме, не е нужно да имаме повече кадри, имайки предвид горе-долу колко ще е заетостта на този човек. Аз само ще те допълня, освен съединението прави силата, определено доста добре си го сложил, но пък сговорна дружина планина повдига. Така е, разбира се. Друга причина, всъщност, поради която да се включите в нашата академия и какво ние имаме за цел за академията, тук вече ще говоря малко по-професионално. Като специалист, който се занимава с човешки ресурси от близо 10 години, съм виждала развитието на много различни таланти. Виждала съм как изглежда пазара на труда и съм видяла каква е необходимостта да бъдат изградени адекватни лидери, които всъщност да ръководят много успешни и проспериращи бизнеси. Чудесно. И последното нещо е, че целим да създадем най-голямата общност от ученици с интерес към предприемачеството в България. Ние сме установили до момента контакти с други организации, които се занимават с подобни инициативи. В близките седмици ще анонсираме дори кои ще бъдат точно те и с какво точно ще помогнат, така че искаме да изградим наистина най-голямата общност от ученици, които имат интерес към това в България. Сега да ви запознаем много накратко с екипа на нашата академия. Първо нека да започне Милена. Представи се, кажи с какво се занимаваш и така нататък. Аз вече всъщност споменах. Занимавам се с човешки ресурси и съм съосновател на ID Бизнес Академия, именно защото вярвам в това, че младежите имат потенциал и трябва да започнат много отрано да придобиват конкретните умения, за да могат да бъдат успешни в ранния етап от живота си. Прекрасно. Следващия човек, който е ментор в академията, е Иван Парушев. Това е моя съдружник. Ние двамата с него стартирахме IMD Consulting и Coworking преди 3 години. Колеги сме от университета. Той има много така добри умения в инвестициите и в киберсигурността и в IT системите и това е нещо, за което той е отговорен, нали, в нашата фирма. Ивайло Герджиков пък е неговия съдружник, тъй като и те също са двамата в един бизнес. Той основно отговаря за
WordPress Development, развитието на контактите с клиентите. Може да споделиш и ти малко повече за това, какви са и неговите други длъжности във фирмата. Да, всичко, което е техническо и с Facebook рекламите и това са двете основни звена. Чудесно. Мен вече ме познавате, Димитър го познавате, сам един мой колега от една предишна компания, в която работих, сам е най-добрият човек в света на продажбите, който аз съм виждал през живота си. Този човек затваря сделки за стотици хиляди долари и клиенти, които са мултимилионни и милиардни компании. И затова решихме него да го включим, за да може той да поеме частта, нали, с продажбите, лекционната част, да ви обясни какъв е процеса на продажби и основно да разберете това, че този процес е изцяло обвързан с човешките отношения и не е с някакви измамни тактики за това как сега тук това ще му кажа, после това ще му кажа, ама сега той така ми отговори, ще му отговоря по друг начин, за да го излъжа. Нали, няма нищо общо с това. За да сме добри в продажбите, ние трябва да сме много добри в човешките отношения. Това е най-важното нещо. Така, имаме още двама тайни лектори, за които ще разберат тези от вас, които решат да станат част от академията. Единият от тях е инфлуенсър, а другия от тях е предприемач в сферата на напитките. Много накратко каква е програмата на академията. 29 юни този месец, края на този месец. Идната събота. Имаме откриващо събитие и разпределяне на участниците по екипи. Съответно на откриващото събитие ще представим в повече подробности по какъв начин ще се случват нещата. Ние също, ако сканирате QR-кода на тези брошури, които сме оставили, може да видите пълната програма по дни, по часове, кои лекции точно ще бъдат изпълнявани, какво ще съдържат тия лекции. Но много... Да, тук бихте допълнила, за да можем да дадем по-голяма представа какво означава разпределение по екипи. Идеята е участниците в AMD Бизнес Академия да бъдат разпределени в екипи от по 4 човека, които да имат възможността, комуникирайки помежду си, учейки се един от друг, съответно и заедно да учат. Точно така. Друго нещо, което сме предвидели относно екипите, всеки екип, който е от 4 човека, дейностите ще бъдат разпределени по такъв начин, че всеки от тях да има 2 седмици, в които той да бъде лидер на екипа, за да могат всички членове на екипа да придобият някакъв опит в това какво е да се ръководят хора. По този начин също ще се избегне и този въпрос, ама той сега шеф ли ми е, не ми ли е шеф, аз как трябва да се държа с него, какво трябва да правя. И затова искаме по този начин да дадем възможност на всички да видят какво е да си лидер на екипа. Или иначе казано, всеки екип ще има 4 сътрудници. Точно така. Така, като цялата програма започва с 4-часова работилница на всеки екип с мен. Тук сядаме и почваме първо да мислим. Всеки от вас има някакви идеи за бизнес, които до момента са му идвали. Сядаме и обсъждаме всички идеи за бизнес, които имат всички членове. Почваме да направим някакво кратко проучване в интернет, да видим каква е конкуренцията на тия бизнеси, спираме се на някои и после, докато стигнем до момента, в който решим вече и целият екип е съгласен каква ще бъде идеята за бизнес, върху която се работи, коя идея най-много ги кефи и според тях има най-голям потенциал и според нас, разбира се. Сядаме и измисляме, примерно, какво правиме брейнсторминг, да измислим името на фирмата, логото на фирмата и така нататък. След това има... Да, въпрос имаме. Да. Това се случва в тези 5 дена, така ли? Да, в тия 5 дена ние реално с всеки един екип ще имаме по 4 часа, които аз лично ще отделя, за да може с този екип да преминем през всичките тези неща. След това в този период между 7 юли и 14 юли имаме лекции, видеообучения и предизвикателството Lemonade Stand. Какво означава това нещо? Първо само да поясня, че реално през този период има 3 лекционни дни. Първият е на 7, което е неделя, после има на 13 и 14, които пак са събота и неделя. През седмицата единственото нещо, което т.е. 2 неща, с които ще бъдете ангажирани, е това предизвикателство Lemonade Stand, за което ще обясня след малко, и видеообучения. Ние ще създадем, т.е. ние сме създали една библиотека от видеообучения, която ще ви дадем достъп до нея и вие от вкъщи може да си преминете през всичките видеообучения, без да се налага да сте тук на място. Lemonade Stand предизвикателството е следното нещо. Всеки екип
ще има възможност за един работен ден да управлява будка за лимонади пред търговски център град. Уредили сме, имаме, между другото, този тайния ментор, той се занимава с производство на напитки и то по-конкретно на различни вкусове лимонади. Човека има подвижен бар, уредили сме с търговския център да го разпънем на някакво място, което е пред търговския център, има човекопоток. Работата на 4 човека ще бъде да управлява този бар за един ден. Един ще трябва примерно да прави лимонадите, един ще трябва да се занимава с приемането на парите от хората, двама ще трябва да обикалят и да викат хората да си купуват лимонади и така ще можете за един ден да видите в реална среда какво представлява това работа в екип, какво представлява това продажби и така нататък. Като специално за продажбите, лекцията, която ще бъде на 7 в неделя, ще ви подготви за това да бъдете успешни в този лимонад станд. Като с бюджета, който бъде генериран от него, вече всеки един екип ще си генерира някакъв бюджет, който после пък ще бъде използван за реализацията и на бизнес идеята, която сме преценили да правим заедно. Като след като мине този период на обучение, вече влизаме в реалната игра и започваме да работим по реализацията на този бизнес, който сме преценили с екипа, че ще го правим. Като тук всички членове на екипа имат възможност да идват в съседното помещение, което е нашия coworking space и да работят там с техните лаптопи, да могат да имат достъп до нас и да ни питат някакви неща. Слушам. По всяко време ли може да идваме? Ами добре, по-скоро да сме уведомени преди това нещо да се случи, тъй като въпреки, че отпред пише 24/7, не винаги ще има някой в офиса, но ако предварително знаем поне един ден, че ще идвате, ще е прекрасно, за да може да подсигурим, че ще има някой тук. Ние по принцип си работим до късно така или иначе, 9, 10, 11, 12 часа може да го откараме вечерта. Както и да е. Така, след това, както казах, преминаваме към реализацията на бизнес идеята. Тук искам да те прекъсна преди да разкажеш за нашия план. Искам да попитам нашите гости как според вас се реализира една бизнес идея. Какво представлява предприемача? Какво прави той през това време, докато реализира тази бизнес идея? Давай. Не спи, добре. Други? Много добър отговор, като Добър отговор, наистина. Да. Планира всяка един детайл на самият бизнес. Така. Добре. Намерят какъв тип хора могат да са клиенти? Каква страна клиенти могат да имат? Добре, окей. Така. Okay. А как изглежда един ден на един предприемач? Това по-скоро ми е въпроса. Представяте ли си го? Добре организиран. Добре организиран. Okay. Добре, той кога започва работа, например? 12 вечерта и приключва от 11 сутринта. Примерно. Може да бъде така, може да реши да работи, когато прецени, нали така? Той сам си е собственик, той сам си определя колко му е важно да свърши тази работа. Точно така. Така, друго? Има ли някой, който иска да сподели? Мога да е планирано абсолютно всичко, стъпка и част, как да се свършва задачите. Да има ясна структура на работа, добре? Само искам да отговоря тук на това, което той каза, тъй като преди година и половина и аз си го представях по този начин. Обаче реалността е доста по-различна. Че ти колкото и добре да си планирал нещата, в момента, в който започне работният ти ден, да кажем ти предната вечер си седнал, разписал си да знаеш на другия ден какво имаш да свършиш. Идваш в офиса сутринта, гледаш ги тия 10 задачи, които имаш да ги свършиш и почваш да ги вършиш. И почва да ти звъни телефона. И почва да идват нови задачи, които трябва да ги вмъкнеш в този график. След това трябва да приоритизираш, да видиш от тия 10 дали ще можеш всичките да ги свършиш днеска, или пък ще трябва да оставиш някой за утре. Тия дето днеска си записал колко са важни. Трябва ли днеска да ги свършиш или може утре да ги свършиш? Така че по този начин се случват нещата. Всъщност оттам идва именно... Както Пенка ми каза, аз понеже имам проблем с организацията като цяло. Много е важно наистина да се разпишеш, колкото и да е непредвидено нещо. В крайна сметка, като имаш някакъв план, наистина може да прецениш дали е толкова важно, да не може да го подминеш или да го преместиш за друг ден. Това нещо за мен е най-важно, защото един предприемач, колкото и да не знае какво ще се случи в този ден, той трябва да има някакъв график, който да изпълнява. Защото ако и от 6 часа да работиш, ако решиш, че ще взимаш следобедна почивка в 12, ти звъни, губиш делката и става.
Всъщност аз би го нарекла ясни приоритети. Да. Абсолютно. Така и по време на реализацията на бизнес идеята, присъствения план е следния. Веднъж на 2 седмици екипа се събира в офиса за оперативка на живо. Тоест да кажем, първата седмица има оперативка на живо, втората седмица оперативката на екипа се случва онлайн. През останалото време всички хора си работят от вкъщи или идват в офиса, когато на тях им е удобно, за да могат да изпълнят задачите, които са поставени в екипа. През това време също водим комуникация в групи, които сме създали в Viber, за да може да се следи какво се случва с различните задачи, всеки дали се движи по план, график и така нататък. Кажи, Явор. Въпрос. Може също така по-скоро да кажете, ако групата иска да се организира и да се видят на живо, да поговорят за нещо на живо, няма проблем, да се организират, да отидат някъде друго и да могат да отидат да... Точно така, аз нямам нищо против това нещо да се случва дори и в офиса, просто ако е предварително координирано. Да, точно защото в офиса не всеки път може да сега, в сметка има и други хора, които работят там. Да. Може, аз ще участвам в тези групи, ако някой може би знам много места в Пловдив, където може да отидем, да работим заедно, да си кажем някакви работи. И това ще ни помага, защото друго е на онлайн, друго е на живо. Да, при всички положения е така, но все пак да не забравяме, че идва лятото. Вие може да искате да отидете някъде на почивка, да пътувате, да се занимавате с други дейности. Ние искаме да сте до толкова ангажирани в това, че да не мога да обърнете време на нищо и после да дойде време пак за училище и кога ще си почините от цялата работа. Така, точно така. Добре, и последното нещо е вече след като мине периода на академията и стане 7 септември, ние правим оценка на всичките проекти, които са разработили различните екипи. И съответно преценяме дали тези проекти имат потенциал да се развиват за бъдеще или нямат потенциал да се развиват за бъдеще. Ако имат потенциал и виждаме, че нещата се движат добре, нашия екип поема нещата, започваме вече да скалираме по-сериозно бизнеса и за това, че вие сте участвали в създаването на този проект, всеки един от вас ще получава дивиденд, т.е. процент от печалбата на този бизнес проект. Така че вие, идвайки в Бизнес Академията, не просто идвате за да научите някакви работи и да установите контакти, вие вече си създавате някакъв източник на доходи, който започне да генерира. Естествено, ако е успешен проекта, който сте създали. Или иначе казано, вече сте предприемачи. Точно така. Така, сега да погледнем много накратко защо за вас е добре да сте част от тая академия и какво тя по-конкретно ще ви даде. Първото нещо е практически опит в реална среда и работа в екип, както разбрахте. Следващото нещо, Милена. Мотивиращата общност или иначе казано, ние като хора искаме да принадлежим на определена група. По този начин ние ще принадлежим на една много добра група, която върви в абсолютно същата посока като нашата и ще спомага за развитието ни. Точно така. Другото нещо, което е много важно, е изграждане на правилните навици и ценности, които трябва да има един предприемач. Тъй като навиците и ценностите, те са двигателя, който ни кара да се събуждаме сутрин, да правим някакви определени неща и тъй като не знам дали сте запознати, обаче правенето на бизнес е нещо изключително трудно. Изключително трудно. И статистиката сочи, че само 5,1% от фирмите, които са основани през 2015 година в България, са още съществуващи през 2020 година, 5 години по-късно. Какво означава това за вас? Че това е едно изключително трудно начинание, в което ние трябва да сме толкова добре подготвени за него и да сме толкова ангажирани с него и толкова да знаем какво правим, че да бъде успешно. Иначе е почти гарантирано да се провалим. Именно за това е важно обучението за тази, така да кажа, професия предприемач, да започне от рано, а ние ще ви осигурим една библиотека с обучения, с обучителни ресурси, които вие да можете да използвате по всяко време. Точно така. Другото нещо е достъп до специализиран софтуер и изкуствени интелекти. Това са инструменти, които ние ползваме, които са платени, които ги ползваме така или иначе да си вършим работата. Вие ще получите достъп до тях, за да можете и да ги използвате при реализацията на бизнес проекта и съответно да се научите как да работите с тях, без да се налага да ги плащате.
тук бихте допълнила, което всъщност е един от най-актуалните тулове, които се използват в бизнеса в днешно време. Да, точно така. Следващото нещо, както разбрахте, е достъп до офис пространство, което ние вече сме осигурили. Освен съседния офис, отзад има още един офис, който също работим с него. Разбрахте вече, че ще получите достъп до успешни предприемачи и професионалисти, за да може да им задавате въпросите си, когато не разбирате нещо, да имате някой, който лично да ви менторства. Създаване на контакти с ваши връстници, които имат сходни интереси и това са вашите бъдещи бизнес партньори. Тъй като, както виждате, аз имам бизнес партньор, той има бизнес партньор. Партньорството в бизнеса е много важно, тъй като партньора обикновено е вашата противоположност. Нали? Уменията, които вие имате, а той няма, обаче той има други умения, които вие нямате, за да може да ви допълни и да работите успешно като екип. Ще получавате доход за всеки успешен проект, който реализирате с наша помощ, съответно. Да, точно това нещо, което споделих одеве, че ако проектът е успешен, това ще бъде пасивен доход за вас, дори вие да не искате да имате нищо общо с този проект за в бъдеще. Друго нещо, което също искам да поясня, ако вие разработите проект, който на края на академията ни преценим, че нямаме интерес да продължаваме да го развиваме, ако вие имате това желание, имате възможност да си продължите сами извън академията да си го правите и ние няма да се месим в това ваше начинание. И последното нещо, съответно, е професионалните възможности. Ако искаш да сподели ти. Съвместната работа с участниците, които се представят най-добре, т.е. AMD Бизнес Академия ще предостави възможността, AMD Consulting и Coworking ще предостави възможността на тези от вас, които искат все пак да продължат да реализират своя продукт съвместно с AMD Consulting и Coworking, ще имат възможността вече да имат своя работа. Да, и не е само това. Под работа разбирайте някакъв ангажимент, който е по-скоро гъвкав, няма да ви пречи на училището и на другите дейности, които вие ще захващате. Ето давам ви сега един пример за нещо, което Явор даже още не знае. Митко започна да се занимава с TikTok видеа и той има нужда от някой, който да му помага с видеообработката. Съответно, той ще се захване с това малко по-сериозно да учи как да се случат нещата. И ето даже още преди старта на академията вече Явор е получил един източник на доходи и на работа, нали, което той може да прави в свободното си време. Едно друго нещо, което не сме споделили тук, но то е част от целия пакет, който получавате. Договора, който сключвате с нас за обучението, ви дава възможност, ако вие доведете някой ваш приятел в самата академия, да получавате 10% от неговите такси, които той заплаща, за да бъде част от него. Така че това е още един инструмент, който ви дава възможност да правите някакви средства и съответно да се намалите и таксите, които трябва да се плащат за академия. И сега да дойдем на въпроса на вечерта. Колко струва това да сте част от AMD Бизнес Академия? Ние сме преценили, че за да има смисъл да го правим това нещо и тъй като една голяма част от тези средства ще бъдат използвани за предоставяне на рекламен бюджет, примерно сега това, където е Lemonade Stand, трябва да се наеми, трябва да се плати. Има много разходи, които са свързани за нас с цялото това нещо. И за да има някакъв смисъл да го правим, програмата струва 597 лева, като тя може да бъде заплатена и на 3 вноски по 199 лева през 3-месечния период, който ще бъдете част от академията.